В театъра Сълза и смях е премиерата на спектакъла MTV. Всъщност това е музикална хореодрама. Какво се крие за това заглавие ще разберем от сценариста и режисьора на спектакъла Александър Илиев. Добро утро! Добро утро! Приятно ми е, че сте тук. Тази вечер е премиерата на Добър час, но всъщност това е премиерата на сцената на театъра Сълза и смях. От кога съществува иначе представлението? Спектакълът беше направен в рамките на дипломната кампания на последния курс по пантомима в НАЦИС с Кръстю Сарафов и от някъде февруари месец до май имаше само 8 представления на сцената на учебния театър и както и ритъм на Андрей Баташов, така и този спектакъл имаше възможност да живее още. След това ние участвахме на фестивали, включително извън България и вече това е 20-то представление за спектакъла, но той е много по-различен от това, което беше. Като дипломна работа. Да, на сцената на учебния театър. Театър на мечтите или театър Dreams, това е театър съпродуцент на театър Сълза и смях, всъщност вие сте основател на този театър. От кога съществува той? Какво има за този театър на мечтите? С какво се занимава той? Значи това е една много стара идея. Отдавна много хора са преминали през различни формирования или формации на този театър. Той беше преди с друго име, след това се промени. Значи това е относително от 85-та година се работи по такива проекти. Разбира се, сега съставът е изключително обновен, тъй като голяма част от колегите от предишни групи и формации се намират в чужбина. Ние се занимаваме с, така да кажем, максимално съвременен театър и едновременно изследваме антропологични феномени в цял свят, т.е. пътуваме достатъчно много, за да може да съберем информация за изчезващи материални видове театър. Имаме две направления за работа. Да погледаме кадри от спектакъл, всъщност това е ваш клип изготвен. Да, изготвен клип, който е за Германия по техните стандарти, тъй като ще пътуваме датото там. Ich bin der Tommy und das ist MC Switzerland. Welcome to the hell of the beast. Et maintenant, bienvenue dans la réalité. Super pretentious for you. It's fear and pretense running the hell. Какво се крие за заглавието MTV? Какви са тези хора? Какво им се случва? Какво общо с MTV? Да, значи това са хора, които живеят на дъното. Това е музиката, извините, това са хора, които живеят на дъното на обществото, в едно хале на Централна гара, те намират телевизор, пускат го и откриват MTV. Това са хора отритнати от обществото или отритнали се от обществото. И двете определения са верни. И те започват да мечтаят, да развиват стереотипите на тази телевизия и създават свой свят, който е много по-духовен от това, което гледаме по MTV, не толкова комерциален, разбира се, и се стремят към същото качество. Това е сега горе-долу приказката на спектакъла. Тя тъжна ли е или е весела? За тези хора конкретно тя е тъжна, тъй като накрая слушават телевизора, просто не си повярват. Но все пак има един много силен оптимистичен акорд на края, тъй като през цялото време присъства и участва и друг човек. Това е един търговски пътник, който се чуди на къде да замине, защото се спуска влак. Часовниците са спрели, неговия, този на гарата. Това е една метафора за Балканите, за нашето място, малко преди на една кратка от Европа, къде се намираме. Хореодрама, всъщност, във вашия спектакъл, аз не бих могла да го... Не се наемам да го определям какъв тип театър е това. Може би по-добре ще направите вие танцов театър или... Така, танцов театър е много голямо име. Това е един пантомимен спектакъл, като пантомима изграден, в който има много танци. Те се налагат, тъй като тези хора подражават
на MTV и органично се вписват в самото представление. Хореодрама, това е стар такъв термин, гръцки, както е ясно. Т.е. вътре се вкарват достатъчно много други изкуства, могат да съществуват, ритмизирани и танцувани, повечето неща са танцувани, тъй като човешката психика в момента се намира в един висок подем. Както в операта човек започва да пее, тук бяха нашите колеги от операта, човек започва да пее тогава, когато чувствата напират в него и няма по какъв друг начин да ги изрази, така и танцът като е нещо условно се появява там, където силата, напрежението на духа е много високо и това не може да се изкаже нито с думи, нито с пантомима. Къде до този момент гостувате, в кои държави бяхте, споменахте, че спектакъл играм в чужбина, явно се изпредстои пътуване до Германия. Да. Ние бяхме в Турция на един фестивал, който се превърна в едно турне, тъй като там ни харесаха, подписахме още един договор за Турция, очаквани Гърция, Германия и така нататък. Стараем се да изнасяме тази стока извън България, но и да не забравяме, че сме българи, че българската публика желая да го гледа това нещо достатъчно дълго време. Говорите за стока, явно това е повече продуцентско мислене, защото хората, които се занимават с изкуство, рядко употребяват този термин. Би било любопитно да научим след вашето участие в Германия как се приема, защото MTV за нас е едно, за другите държави е друго, но ако можем да обобщим, да излезем извън рамките на конкретността в едно хале, едни хора, които виждат, снимат си телевизор, това е тяхната мечта, какво ни кара да мечтаем? Най-вероятно Господ ни кара да мечтаем, тъй като ние сме Негов образ и подобие. Затова се казва и думата образование. Ние се образоваме, т.е. по образ и подобие на Бога. Мечтите, това е най-силният ефект на Божията искра в нас. Кара ни потребността от себереализация, желанието да помогнем и на останалите в това, да бъдем някъде по-далеч, на друго място. Ако, примерно, това е бялото място, в което ние живеем, да надникнем отвъд този осветен свят и да отвоюваме нови светли места за човечеството, това са общо взето мечтите. Реализирам себе си по най-добрия начин, като съм полезен и за другите. Вие сте известен с доста смели проекти, един от които е концерт близо до Еверест. Да. Ще да кажа на връх Еверест, но не е точно на върха Еверест. За какво си мечтаете от тук нататък? Какво искате да реализирате? След вече три рекорда в Гинес си мечтая за четвърти. Тази есен подготвяме още по-голяма експедиция. 63 дни, която ще бъде в Тибет и Непал. 12-те най-големи върха на човечеството, най-високи върха. И 12-те свещени върха. Проследяваме пътя между Майтрея, Будата на бъдещето, Майдар, което е на тибетски, и Мадар, мадарският конник. Тоест, откъде тръгват българите, кои са техните свещени места, тяхната праводина и докъде идват. Това е един проект, музикално, танцовален и едновременно с това пантомимен. Той ще има 12 спектакъла, по 12 свещени върха, музиката ще бъде на Дони и така нататък. Но това е нещо, за което ще беседваме друг път. Иначе заповядайте на всички на MTV тази вечер. Много ви благодаря. Би било любопитно да научим и в следващия проект повече. А тази вечер ви пожелавам успех на сцената на театър Сълза и сняг. Още веднъж на нашите зрители можете да гледате премиерата на спектакъла MTV. За него говорихме с сценариста и режисера на спектакъла Александър Илиев. Това беше всичко от сутрешния блок на BBC Телеутро. Пожелавам ви усмихнат и щастлив ден. Ще се видим утре точно в 7:30. До тогава.